Здравейте, приятели! Честита Коледа и успешна нова година! Най-напред искам да пожелая на всички риболовци да бъдат живи и здрави и да подобряват постиженията си. На семействата и близките ни пожелавам успешно да се справят с странностите ни, породени от тихата и понякога не толкова тиха лудост, наречена риболов. И нека кеповете да са малки за улубави. А сега ще ви покажа какво ми донесе дядо Коледа. Тази година за мен дядо Коледа беше Ивайло Иванов, по-познат в някои среди като Бате. Неговия риболовен канал Baitfish е един от най-добрите в страната, а подаръците всъщност дойдоха от риболовния му магазин Baitfish. Ако ви интересува, линкове на продуктите, които ще ви представя, има отдолу в описанието на клипа. Отварям кутията с добрини. Най-отгоре откривам тракалки на Юникет. На доста от монтажите си ги слагам, ако ни помагат, поне не вредят. Ивайло реши да ме очевичава и в кръга на шегата забрани да ползвам повече сизали при разпъването на сомските монтажи. Така че ми прати 3 аутригера, изключително полезна вещ. В клипове на Baitfish сте виждали как се ползват аутригерите. Тази година ще гледате и в моите клипове. Този модел на ЗЕК са снабдени с светлоотразителна лента, която е изключително полезна на нощно време. Да знаете къде да се насочите, когато разпъвате монтажите. Ще ставаме европейци. Следващите оригинални вещи, които ми е предоставил Ивайло, са поплавъци за дънен монтаж. Даже възнамерявам на края на видеото да вържа 2 монтажа. Малки тапички на Юникет, изработени са от някаква пореста материя, и голямата тапа отново на Юникет с носимост 30 грама. Малките тапи не знам с каква носимост са, но смятам, че ще вършат перфектна работа. Реших тази година да се смена основното влакно на сомските ми макари. До сега ги ползвах с 4-нишково влакно на Black Cat, а сега ще го сменя с 8-нишково влакно на същата фирма с носимост по данни на производителя 70 кг. Дебелина 0,55 мм, носимост 70 кг. Смятам, че това 8-нишковото влакно ще се държи много по-добре от 4-нишковото.
Следващия компонент, който ще сменя, са шок лидерите ми. До сега ползвах шок лидер на Black Cat 1,1 мм. Обаче ми се струва доста дебел, заема много място на макрата и ще ги подминя с шок лидер отново на Black Cat 0,80 мм с носимост 110 кг. Това е изключително важна брънка от линията, особено когато във водоема има камъни, дървета, миди. Създаден е точно за да издържа на притриването. Същия лидер е подходящ и за връзване на поводи за сом. И последното нещо е това, което най-много му се зарадвах. Класьор за сомските ми монтажи. Има 8 джоба с цип, които могат да поберат поне по 2 монтажа. И отделно 2 джоба с мрежичка, в които е уместно според мен да се слагат монтажите, които са току-що използвани, още са мокри. По този начин ще могат да изсъхнат и ако куките не са корозионно устойчиви, като изсъхнат да ни раздясват. Изключително полезна вещ, за която си мечтая повече от година. А сега ще вържа 2 повода да си втосам класьора. И двата монтажа ще бъдат дънни, като за единия ще ползвам подводна тапа на Unicat с носимост 30 грама, а за другия ще ползвам 2 малки тапи на Unicat. Тези са размер 3. Търкалки, монофилно влакно 1 мм, куки 6 нули, куки 4 нули и силиконов шлаух. Да не забравя вирбели. Река Марица, която основно посещавам, не е особено дълбока река, така че дължината на поводите ще бъде не по-голяма от 1,5 м. Най-напред вързвам малката кука с познатия ни безвъзлов възел. Пет-6 намотки са достатъчни. Навлажняваме и стягаме. Изрязваме излишното мустаче, не до дъно.
Оставям около половин сантиметър да стърчи. Възела покриваме с силиконовата тръбичка. Внимаваме да не ни се забие куката в пръста. Случвало ми се, уверявам ви, болезнено е. После, преди да сложа втората кука, ще сложа тапичката. Втората кука ще бъде 5 нули. По-голяма е, защото на втората кука обикновено се закача сома. Ето, направих грешка. Влакното трябва да излиза от предния край на куката. Хубаво е двете куки да сочат в противоположни посоки. Отново покриваме с силиконовия шлаух. Следва следващата малка тапа. Ние я фиксираме с две малки парченца от силиконовата тръбичка. За целта нанизваме тръбичката на монофила. Прикарваме монофила още веднъж в същата посока.
Стягаме. Готово, стоперът е готов. Нанизваме тапичката. И отгоре фиксираме отново с силиконово стоперче. Този монтаж е особено подходящ за стръв червеи или пиявици. Двете тапи позволяват краят да не провисва. Ако беше само една тапа, краят ще да провисне. А по този начин стои хоризонтално във водата и играе на течението. Накрая слагаме вирбелчето. Преди да нанижем вирбела, нанизваме отново силиконова тръбичка, която е малко по-дълга. Тя ще покрие възела. Вирбела. Как се връзва вирбела? С влакното правим едно клубче, прикарваме края на влакното два пъти през него и през вирбела. Стягаме ние до края и после правим възел осморка. Навлажняваме, стягаме и покриваме с шлавката. Както казах, този монтаж е доста подходящ за червеи и за пиявици, но също така става и за рибка. Закачаме рибката за крайната кука и нещата се случват. Следващия монтаж ще бъде с по-голямата тапа на Unicat, 30 грама носимост. Общо взето стъпките са почти същите. Около 1,5 метра влакно. Малката кука 4.0 на Black Cat.
Покриваме с силиконче. Изрязваме излишната корда. След това слагаме втората кука, по-голямата. Силиконче. Стопер се затапта. Първото. На този монтаж смятам да сложа и тракелка на Unicet. След нея нанизвам тапта. Значи тапта я нанизваме с дебелия край към куките. С идеята тънкия край да стои срещу течението и да се закачат по-малко боклуци. И отгоре отново застопоряваме с силиконовия стопер. Перфектно! Силиконовото шлаухче, вирбела, и възелът от смурка. Покриваме с шлауха. Изрязваме излишното влакно. Нещата се случват бързо, като ги направите няколко пъти.
Всичко после се случва автоматично. Това са двата монтажа за дъно. Сега ще си ги наредавам в класьорчета. Кръста! Чакам с нетърпение края на февруари, началото на март, да стартира сомския риболов. Отново да пожелая успех на всички!